научи, че когато тъгата ми гостува, не е нужно да я гоня, нито да се преструвам, че я няма. Това, което мога да направя, е да я поздравя с виждам те, да призная правото и да съществува, без да й давам власт над живота ми. Да поседна до нея, да я изслушам без да я осъждам, да й позволя да ми разкаже от какво ме пази и какво ми напомня, да й благодаря, че е дошла, за да ми покаже колко дълбока е душата ми. И след като прекарам време с нея, да й кажа довиждане, с нежност, не с бунт. Да я пусна да си тръгне, защото знам, че аз не съм тъгата си и тя не ме определя. Аз няма да я отблъсна от страх, защото я притежавам. И защото я притежавам, ще й дам свобода. Това е пътя на израстването, да посрещаш гостите на сърцето си, да ги опознаваш и да ги изпращаш, без да се губиш в тях. Да поседна до нея, да я изслушам без да я осъждам, ги позволя да ми разкаже от какво ме пази и какво ми напомня, да й благодаря, че е дошла, за да ми покаже колко дълбока е душата ми. И след като прекарам време с нея, да й кажа довиждане, с нежност, не с бунт. Да я пусна да си тръгне, защото знам, че аз не съм тъгата си и тя не ме определя. Аз няма да я отблъсна от страх, защото я притежавам. И защото я притежавам, ще й дам свобода. Това е пътя на израстването, да посрещаш гостите на сърцето си, да ги опознаваш и да ги изпращаш, без да се губиш в тях.